Кои са трите ваши документални филма, които ще бъдат част от събитието Малки водни истории в Русе? Единият филм се казва Чао Тибър. Той е посветен на плаване с каяк по река Тибър в Италия от Сан-Сеполко до Рим. Това е едноседмично плаване, което имах възможност с моята съпруга да бъда на него. И в този филм описвам с помощта на видеоизображенията, на кадрите, на снимките, които са във филма също така, всичко, което се случва по време на това едноседмично плаване. Вторият филм, части от които, надявам се, посетителите в Русинската библиотека ще могат да видят, се казва Яс с циклади и е посветен на плаване с ветроходна яхта и с част от гръцката островна група Циклади. Плаване от 2 седмици, посещение на 10 острова, емоциите, които са свързани с това плаване, ветроходството и всичко, което представляваше интерес по време на това плаване. И третият филм се казва Оцеляване по българския Дунав. Той е посветен на регатата Тит, която миналата година навърши 60 години. И филма отразява плаването от Видин до Силистра в рамките на 10 дни в български участък на реката. Като че ли прекарвате зрителя през полуостровите на Европа, в Италия, Гърция и България? Има ли връзка и с вашето амплуа на преподавател по криминалистика и да чакаме ли подобен авантюрен сюжет да премине и през филмовата лента? Интересен въпрос. Да, наистина, малки водни истории. Плавания скромни от по седмица до 2 седмици. Всъщност, чрез тези филми, които са любителски филми, съм съчетал моите хобита, свързани с операторската работа и с пътешествията по реки. Постарал съм се да популяризирам чрез филмите именно тези водни спортове, каякинга и ветроходството, с надеждата към тези спортове да бъдат привлечени колкото се може повече млади хора, любители на приключения, на романтика и на интересни моменти. В филмите няма нищо криминално, което ги прави положителни и зареждат положително, бих казал аз, за разлика от криминалните истории, които четеме, слушаме и гледаме всеки ден. Понеже водата е голяма стихия, дори в твърдо агрегатно състояние във вид на сняг, в което ни убеждават последните дни, разбрахме, че сте в София и ви предстои да пътувате до Русе. Това нали няма начин да усуети събитието? Трябваше да пътувам за Русе, но тъй като обстановката все още, доколкото знам, не е нормализирана, надявам се да бъда на време за появата от 5:30 в Русенската регионална библиотека, където ще бъде поредната моя изява. Каква е пък викторината, която ще съпътства събитието Малки водни истории и прожекцията на вашите филми? Викторината съдържа 10 въпроса, свързани с някои любопитни неща около река Дунав. Не искам предварително да казвам в каква насока са въпросите, за да може максимално обективно тези, които знаят, да получат съответен подарък на верно отговорилите въпроси. И викторината ще бъде непосредствено преди филма Оцеляване по българския Дунав, за да можем, пък след като се изгледат част от кадрите по Дунав, да се даде правилен отговор на поставените въпроси. Няма да издаваме тайната какви са наградите за победителите във викторината. Свързани ли са те с водата и сплаването обаче? Свързани са с моята творческа дейност. Ще има награди както книга, така и филм. Копия от тези, които ще бъдат излъчени. Библиотеката също е приготвила някакви награди, които добре познаващите река Дунав ще могат да получат.